Днес, надявам се, заедно с Исус Христос ще влезем в Ерусалим. Защото днес е тържественото влизане, или днес се празнува тържественото влизане на нашия Господ Исус Христос в Ерусалим. Все още не е възкръснал, наистина възкръснал. Той отдавна възкръсна, разбира се, но за да следваме традицията, може накрая да ви го кажа, защото е възкръснал, но ще си го кажем и другата седмица, когато вече наистина ще е възкръснал според календара. Сега търся Лука 19 глава, но ето намерих я дори и без очила, от която ще ви прочета нещичко. Снощи си говорихме с моите деца, защо се празнува цветница? Защо всъщност цветята празнуват и къде празнуват? Във всички източни страни, където православието е така основна водеща религия, се празнуват именни дни или дни на светии посветени, както и в католическите страни го има този обичай. Така че това не е нещо странно, необичайно, по цял свят се случва. И причината да празнуват цветята е, че когато Христос влиза, отрязват палмови клонки и ги хвърлят по земята. И палмовите клонки се считат за цветя. Ако не сте разбрали. А пък тук в България палмовите клонки, понеже няма палми, се реже върба. И затова се вика и върбница. Или реже се върба и тя замества клонките. Така че сега намерен един много хубав повод да почетем всички цветя. Обаче това не означава, че само трябва да им кажем честит имен ден. Ами е добре да знаем какво става наистина и защо го има този имен ден. Какво направи Христос? Какъв е този драматизъм, който има по онова време, се случва по онова време. И затова ще ви чета от Евангелието според Лука, 19 глава, от 29 стих до края. Много интересен пасаж. И когато се приближи до Витфагия и Витания, до хълма наречен Елеонски, прати двама от учениците и им каза: идете в селото, което е насреща ви, в което като влизате ще намерите едно вързано осле, което никой човек не е възсядал, отвържете го и го докарайте. И ако някой ви попита защо го отвързвате, кажете така: на Господа трябва. И изпратените отидоха и намериха всичко, както им бе казал. И като отвързаха ослето, стопаните попитаха: защо отвързвате ослето? А те отвърнаха: на Господа трябва. И го докараха при Исус, и като намятаха дрехите си на ослето, качиха Исус. И когато той минаваше, хората постилаха дрехите си по пътя. А когато вече се приближаваше до превала на Елеонския хълм, цялото множество ученици почнаха да се радват и велегласно да славят Бога за всичките велики дела, които бяха видели, и казваха: благословен царя, който иде в Господнето име, мир на небето и слава във висините. А някои фарисеи от множеството му казаха: учителю, смъмри учениците си. Извинете. И той отговори: казвам ви, че ако тези млъкнат, то камъните ще извикат. И като се приближи и видя града, плака за него и каза: ех, ако ти бе познал, поне в този ден, това, което служи за мира ти. Но сега това е скрито от очите ти, защото ще настанат за тебе дни, когато твоите неприятели ще издигнат валове около теб, ще те обсъдят, ще те притиснат отвред и ще те разорят и ще избият жителите ти в теб и няма да оставят в тебе камък върху камък, защото ти не разпозна времето, когато беше посетен. И като влезе в храма, започна да пъди онези, които продаваха, и им казваше: писано е, домът ми ще бъде молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп. И получаваше всеки ден в храма, а главните свещеници, книжниците и водачите на народа се стараеха да го погубят, но не намериха какво да направят, понеже целият народ се прилепяваше към него и го слушаше. Амин. Това е текста, върху който ще се спрем. И тук има много интересни неща, много интересни елементи. Има един сблъсък обаче, който ми се иска да видим, да оценим и да помислим малко върху него. Този сблъсък
е между Божия суверенитет и човешката свободна воля. Започва с Божия суверенитет. Какво ще рече това? Една чуждица, богословски термин, което означава, че Бог прави това, което намери за добре и не зависи по никакъв начин от нас хората. Ние хората по никакъв начин не можем да му повлияем за това, което той прави. Той решава и прави. Защото така му харесва, както се казва в една от нашите реклами. Много ми харесва този израз. На нас много неща ни харесват, са пълна глупост, но когато Бог хареса нещо или обича нещо, то е най-доброто. Понеже той обича най-доброто. Това е неговия суверенитет. И тук виждаме, че Христос влиза в Йерусалим не като победен. Той влиза като цар. Той е планувал абсолютно всичко. И виждаме дори този детайл. Едно магаренце, върху което той трябва да седне, да въседне и да влезе в Йерусалим. Което магаренце той е приготвил според своя план от предвечността. Даже е говорил за това магаренце в пророците, че ще дойде ден, в който царят, Месия, ще влезе в Йерусалим, въседнал на осел, рожба на ослица. Осле, рожба на ослица. И сега идва този момент, в който се изпълнява това пророчество. Но за да се изпълни едно пророчество, вие представите ли си колко събития трябва да се съчетаят? Ако магарето и магарицата не са се запознали, няма да има осле. Хиляди, хиляди елементи, малки и големи, трябва да се съчетаят, за да се стигне до там, че Христос да е на точното време. Магарето да е на точното място. Това да са стопаните. Това да са думите, които ще изрекат стопаните. И това да са думите, които ще изрекат неговите ученици. Това говори за Божия суверенитет. Знаете ли, че вие седите на тия столове, защото Бог ги е планирал от предвечността. Точно тази форма, точно този свят, точно този стол, на който сте. Вие имате формата, която имате, защото Бог ви е направил така и го е заложил във вас с ДНК кода, който произвежда във вас вашия цвят на косата, вашия ръст, формата на лицето. Уникален е нашия Бог. Той е уникален. И той влиза в Йерусалим като цар. Вижте, понякога ние сме шокирани от това, което се случва, защото не ни харесва. Ние си мислим, че Бог губи. Ето сега ще го хванат в Йерусалим. Влиза в Йерусалим, ръкопляскат му. Свалят си дрехите, хвърлят ги в нозете, режат клончета, хвърлят ги в нозете му. Величаят го. И след няколко дена всичките тия хора ще започнат да викат: разпни го, разпни го. И той изведнъж сякаш ще остане, ще се окаже безсилен. Те го хващат и го разпъват на кръста. И той е победен. Вижте, това е абсолютна заблуда. Христос отива, за да бъде качен на кръста. Миналия път забравих да ви кажа за още една битка, която Христос води. Битката на кръста с лукавия. Когато лукавия чрез хората му казваше: ако си Божий син, слез от кръста. Нали си Божий син? Но Христос е дошъл, за да се качи на кръста. Е, това е нещо неразбираемо за нас много пъти. Защо трябва да страдаме? Защо трябва да минем през някои трудни места и моменти? Защо трябва да минаваме през долината на плача? Може би има поражение. Не, няма поражение. Минавайки през долината на плача, ние я обръщаме на място на извори. Амин. Защото Бог е могъщ, Бог е силен. И когато Христос влиза в Йерусалим, той влиза като цар, като абсолютен владетел. Той влиза, за да спечели битката. И я печели. Битката срещу греха. Защото плаща със своя живот. Това е уникално. И мисля, че това е подхода, който ние трябва да имаме към този живот. Не мисля, убеден съм. Това е, което Бог иска ние да правим в този живот. Не да ходим като поразени хора, но като победители. Защото в нас живее царя, победителя. Когато ние се смирим и го издигнем него,
за да бъде Неговата воля. Неговата воля е успех и победа. Амин. Успех и победа, което минава през най-различни места, понякога трудности и страдания, но винаги успех и победа и благословение. Така че, виждаме това да е първото нещо, с което се сблъскваме. Христос да влиза като абсолютен властелин. И след това виждаме нещо много интересно. Когато се приближи 41-я стих и като се приближи до и видя града, плака за него и каза: Ах, ех, ако ти бе познал поне този ден, това, което служи за мира ти. Но сега това е скрито от очите ти. А защо Христос плака за този град? Това е другия парадокс. Другия парадокс е, че Христос толкова уважава нас хората, толкова ни обича, толкова ни цени, толкова цени нашето мнение, че ни дава правото ние да определим живота си. Ние определяме посоката на нашия живот. Въпреки, че Бог е суверен и прави това, което намери за добре. Ако Бог беше направил ни машини, ни роботи, които вършат безпрекословно Неговата воля и няма мърдане наляво или надясно, и само му ръкопляскат и го величаят, защото не могат да направят нещо друго, понеже всъщност Бог има пълното право да го направи. Знаете ли какво щеше да бъде? Бог щеше да си седи сам, защото това нямаше да бъдат личности. Но Той ни направи по своя образ и подобие и ни даде правото да избираме. И понеже ние избрахме, човека избра да не се покорява на Бога, Исус Христос плака. Той можеше да ни накара. Знаете ли, много пъти съм си мислил, а защо не ни накараш, Господи, да влезем в пътя, бе? Кво ти пречи? Само штракваш така и всички почваме да пеем в гласи. И невярващи, и вярващи, веднага превключва, включа и всичко почва да пее. Ами защото Бог ни е направил по своя образ и ни е дал право ние да определим нашия живот, което ще рече, че ние имаме една огромна отговорност, която тежи върху плещите ни. Да направим избора на къде да тръгнем. Дали да изберем да приемем Бога, който идва в нашия живот. И в случая Бог влиза в Ерусалим. Въплатение Бог влиза в Ерусалим и протяга ръка. Защо е възседнал осел? Почти съм сигурен, че всички знаете. Защото оселът е животното, на което царете влизат с мир. Не влизат за война, а влизат с мир. Христос отива да протегне ръка за спасение на своя народ. Той протяга ръка. И народът отхвърля тази ръка. Народът отхвърля тази ръка, защото има правото да отхвърли тази ръка. И Христос плаче за народа, въпреки че мога да го накара на сила. Но Христос плаче за народа. Винаги си мисля за това, че прилича много на взаимоотношенията между мъж и жена. Значи, ако аз искам жена верна, трябва да я затворя вкъщи, да я вратна ключа, за да не би да случайно да изпадне в някое изкушение и да ми е неверна. Ми това не е, това не е вярност. Това не е вярност. Защото тя няма избор. Може тя да си иска, на нея да си, да се си иска същото. Да ми вратне ключа вкъщи, за да не би аз да хукна след някоя друга. Но това не е вярност, защото аз нямам избор. Вярност е, когато аз имам избор. Когато аз съзнателно избера ден след ден да бъда верен на моята съпруга. И избор е, когато тя ден след ден избира да ми бъде верна. Не защото няма изкушение, няма препъване, но защото това е нейният избор или това е моят избор. Дори някой да е паднал, има избор да се върне. Но това е неговия избор. Това не е насилствен избор. И това има стойност. И това е стойността, която Бог цени и иска. Нашия избор да бъде избор, базиран на това, че ние го обичаме, а не защото сме принудени да го направим. Понеже ако не го направим, става страшно или сме заключени и няма какво друго да правим. Уникално е това. И
съответно, както ви казах, носи голяма отговорност. И затова искам да ви предизвикам сега. Всеки ден Бог пред нас застава и ни показва или ни подава ръка. Всеки ден застава и ни подава ръка. Ние, които сме приели Христос веднъж, окей, приели сме го и сме тръгнали по Неговия път. Днеска си мислих пак и за това, дали е достатъчно това, да кажа, аз съм християнин, повярвал съм. Ми не е достатъчно. Защото всеки ден Бог ме кани да върша Неговата воля. Той ме кани да имам мир с Него. Той ми дава възможности всеки ден. Днес ми дава възможности да постъпя правилно и да постъпя неправилно. Дава ми възможности да обичам хората или да ги мразя. Тая сутрин си говорихме с жена ми за нейните роднини, които постъпиха много некоректно спрямо нея. И вълна от негодование се роди отново в нас, като си припомнихме разни неща. И тогава Бог много нежно и тъничко и така деликатно ми каза: добро ли е това, което правиш? Мислиш ли, че аз не обичам тия хора, които ви направиха пакост? Мислиш ли, че аз не обичам тия хора, които си пропиляват живота в алкохол? Разбира се, това бяха някои светкавични мисли, които минаха през главата ми, без да имам време даже да ги изговоря. И тогава просто се помолих за тях. Помолихме се за тях. Защото Бог обича тия хора. Бог ми даде избор. Дали да ги благославям или да ги благославям. Мерси, че ми подсказа. Благодаря. Уникално, нали? Всеки ден Христос ни протяга ръка и ми казва: искам да вървиш с мен. Ще вървиш ли с мен? Ще ми се покориш ли? Или ще си ходиш в твоите пътища? Ако си ходиш в твоите пътища и ден след ден ние си ходим в своите пътища, идва един момент, в който ние ще трябва да пожънем всичко, което сме сяли в непокорство. Тази сутрин поканих една млада госпожица да се помоли. Още една опитна и се притесни. От вас се притесни. Виждате ли колко сте страшни и как гледате страшно? Другия път ще ви помоля, когато се качи някой младеж, да му се усмихнете до ушите и да го предразположите. Знаете ли, колкото и да ми е мила, симпатична и сладка, тя пропусна един шанс днес да ни благослови. Другия път ще й дам пак шанс да събере кураж. Няма да ви казвам коя е. Ще разберете другия път. Вижте, всеки ден Господ ни дава шанс да направим нещо добро. Сега Господ ми дава шанс да ви подаря по едно цвете. После след служба. Господ ви дава шанс да кажете две добри думи, благословени думи на тези около вас. Или да ги зашлевите с думи, или с действие. Всеки ден, Той ни дава възможност да избираме. И ние сме отговорни за нашия избор. Повярвайте ми, ние сме много отговорни. Вчера говорих за това, че понякога не може да върнем нещата назад. Не може да ги върнем. Счупили сме, разрушили сме. Бог ни дава шанс да се покаем и да започнем отново. Но искам да ви кажа, че има неща, които са счупени, имат своите последствия. И ние ще ги носим цял живот. Макар Бог да ни прощава, има последствия за много от нещата, които вършим. Затова каквото ти сееш сега, това е което ще пожънеш. Ако Бог ти казва: приеми моята ръка и върви с мен, това означава много. Вземи я и върви с Него. Христос плака за града. Това много ме разтресе. Винаги като го чета това нещо, просто ме разтриса много. Христос искрено, истински обичаше и обича Йерусалим и обича тия хора, които по-късно щяха да бъдат избити. И Той плака за тях. Той истински плака. И като го четох това, си спомних за един мой сън. Преди няколко години сънувах един сън. Сънувам от време на време изключително ярки и пророчески сънища. Много ярки и силни сънища. Сънувам, че съм на една череша. Обаче толкова огромна череша, като цяла вселена. Огромна череша, с много хора на нея. С много плод по черешата.
Изключително красива, неземна череша, огромна, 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 просто до небето, стига и в небето. Клони, все едно е цял град. И след малко се намирам долу, до черешата. И гледам как от клоните на черешата, изведнъж назад полита един мой скъп приятел. Брат. Полита назад и пада. Пада на земята и умира. И аз започнах да плача на сън. Плача и плаках от мъка, каквато не съм изпитвал. Замислих се за това, че наяве не плача така. Не съм плакал така. И се питах, защо не плача наяве така? Може би вече много съм натрупал и така съм загрубял ли, не знам. Обаче, на сън плаках като за най-скъпия човек. И си викам, аз колко съм го обичал този човек наистина. Защото се събудих след съня, но съня продължава. Веднага аз отидох при него и отидоха още няколко хора, дойдоха и започнах да се моля. И да плача, и да се моля за него. И този мъж се събуди. И цвета на косата му даже се промени. Стана черен. И молих с хората около мен да не го пипат, докато дойдат специалисти, които да му помогнат, ако има нещо счупено. Но той възкръсна. И така, това ми даде голяма надежда. Обаче, защо ви го разказвам? Защото аз се питам, има ли хора, които ние обичаме горещо и за които може да плачем и за които плачем? Вижте, вчерашния концерт за мен ми показа няколко неща. Показа ми кои хора в сърцето си имат загриженост за свои близки, приятели, познати. Хора, които копнеят словото да се разпространи. И сложиха всичко от себе си. Каниха, споделяха. И съм много насърчен, защото огромна част от църквата. Вероятно тези, които не са успели да дойдат, са го правили по един или друг начин. Имат някаква причина. Това ме стопля страшно много. Защото тези, които обичаме, ние ще плачем за тях. Христос плака за тия хора. Плака истински, искрено. Защото уважаваше техният избор. И не наруши техния избор. И знаете ли, че всъщност адът съществува, защото Бог ни обича и ни позволява да изберем своя път. Защото имаме свободна воля. Свободна е силно казано в рамки, но ние имаме право да изберем между живот и между смърт нещо, което е огромно. Така че огромна отговорност тежи върху нас. Още нещо, което също бих искал да кажа към края, е, че има надлежно време и подходящо време. То е свързано с нашия избор. Христос влезе в града на точното подходящо време. И хората имаха шанс да откликнат. Днес е благоприятен ден. Знаете ли, ние живеем със съзнанието, ние младите хора, живеем със съзнанието, че пред нас предстоят много дълги години. Повярвайте ми, никой не знае колко предстои пред него. Днес може да бъде последният ви ден. И вие дете ме слушате така или не ме слушате тук и на първи и на втория ред. Искам да ви кажа, че днес може да бъде последният ви ден. Колко дни да е млад човек, днес може да е последния му ден. Но днес е благоприятният ден. Не отлагай това, което Бог иска от тебе. Защото утре може да го няма. Утре може да спре предложението. Днес е благоприятният ден. Прими поканата. Това, което Христос всъщност направи, влизайки в Йерусалим. И още нещо, с което ще завърша. Това, което направи Той, е
протегна ръка. Дойде като цар, за да победи греха. И протегна ръка за мир, за спасение, за благословение, за един успешен живот. И беше отхвърлена ръката от някои хора. Някои приеха. Ти от кои хора си? Днес е благоприятния ден. Вземи тази ръка и го следвай. И плодовете ще бъдат страхотни. И последното, с което ще завърша, е дрехите, които послаха всички, които го посрещаха. Учениците послаха дрехите си върху магарето, а пък останалите по пътя. Да ви кажа, че тогава дрехите, ако не знаете или сте забравили, дрехите тогава не са били като дрехите днес. Човек е имал една дреха за почти целия си живот, а някои хора за целия си живот. Една дреха. Или за няколко години. Аз като дете, например, имах един пуловер или два пуловера. Баба ми ги беше плела. Или повече. Тя ми плетеше много пуловери. Обаче, това ми бяха дрехите, които ги носи години. И сега се промениха нещата. Отиваш и си купуваш едно пуловерче за 5 лева или за 10 лева. И може да си го фърли спокойно. Слагаш го долу, после го фърляш. Тия хора си слагаха дрехите. И после си ги взимаха дрехите. И ги обличаха. Което ще рече, че те даваха власт на Христос над себе си. Той стъпваше върху дрехите им. Което означава, че те се слагаха под Него. И когато си обличаха дрехите, Неговите подметки се бяха отпечатали на тия дрехи. И те носеха този белег върху себе си, че има власт над тях, че това е царя им, на който поднасят себе си като поданици. И това е нещо голямо. Взеха си дрехите и си ги облякоха и после казаха разпни го. Христос обаче направи нещо друго. Той положи живота си. Под нас Той положи живота си. Смири се до смърт. Стана послушен до смърт. И смири себе си и се намери в образ на слуга. Уникално. Положи своя живот, върху който ние да стъпим. Не е ли това грандиозно? И мисля, че това е което иска и от нас. Да положим нашия живот. Не искаме да положим живота на ближните под себе си. Те да ни слушат. Те да правят това, което на нас ни хареса. Когато на нас не ни хареса, ние сме недоволни. И искаме те да се покорят, те да си сложат своя живот. Бог иска аз да сложа живота си. Тогава семейството е благословено. Когато жената сложи живота си в нозете на мъжа, всичко е наред. Ако не иска да го слага, много лошо. Много лошо. Жени, покорявайте се на мъжете си. Служете. Обаче Бог иска и мъжете да си сложат живота. Тук вече става сложно. Но мъжът е по-силен. Всякак, и духовно, и физически. Мъже, обичайте жените си. Как? Като истински мъже. Не, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея. Положи живота си за ближния. Няма по-голямо щастие. Не му търси косурите. Не търси за какво да се захванеш. Обичай го. Служи живота си. Снощи на концерта имаше много поводи да се захвана за нещо. Обаче аз бях решил да слагам живота си. Всичко минава покрай ушите ми. Всичко прощавам. На всичко хващам вяра. Но това беше само за вечера, за снощи. От днеска вече е друго. Не, всеки ден, всеки ден. Слагай живота си. Любовта дълго търпи и милостива. Не държи сметка за зло. Не се радва с неправдата. Никога не отпада. Никога не отпада. Това е любовта. Христос положи живота си. И мисля, че това е много красива картина, която ни рисува Цветница. Влизането на Исус Христос в Ерусалим, който плака за града, защото го обичаше много и му даде право да избира. Бог ни дава право да избираме, а ние сме избрали Него. Най-богатия живот е този да му се покорим.
и да му положим живота си, да положим живота си в неговата ръка и да служим на ближния. Струва си всички усилия, всички средства, всички пари, всичко си струва да дадем за него, защото резултата е огромен. Благословение и радост, които не могат да се купат с пари и с нищо друго. Има изцеление, има свобода, има взаимоотношения, дълбоки, топли, истински взаимоотношения. Взаимоотношения на хора, които могат да обичат. Амин. Бихте ли се изправили да се помолим? Отче святи, ние ти благодарим за днешния ден, който празнуваме твоето тържествено влизане в Йерусалим, като цар на царете, който обаче любящ и отдаде живота си за нас. Благодарим ти за тая грандиозна стъпка и огромна любов, която показа. Благодарим ти, Отче. Благослови църквата си, запали ни, учини да живеем един щастлив, изобилен, благословен живот на свобода. Свобода в теб, свобода от страх, свобода от егоизъм, свобода от смърт, свобода от бедност, от истинска бедност, свобода от болести, които смачкват душата на човека. О, Господи, учини да живеем в тази свобода и ни радвай да се обичаме и да носим един другим от товара си и да плачем един за друг и да се радваме един за друг. Благодариме ти. Благослови своята църква и ни дай през тази идваща седмица не просто да едем и да пием и да се веселим, но ядейки, пийки, веселейки се, да прославяме Твоето име и да Ти се покоряваме във всичко. В името на Исус да молим. Амин. Амин.